Фидермания, привет! Представям ви топ риболовния аксесуар, а именно връзвачка за клубчета, който трябва да притежава всеки един риболовец. А как се използва и как работи, останете да видите. След като сме си премерили дължината на самия повод, фиксираме си къде трябва да ни дойде възелчето. Аз си ги оставям така около 2 см някъде. Изкарваме и сега влиза в употреба връзвачката. Как я използваме? Слагаме отдолу, фащаме така, въртиме 1, 2, 3 пъти е напълно достатъчно. Връщаме и бутаме самото клубче на първия прорез, който е на връзвачката, и изтегляме. Лекичко, внимателно, така, дърпаме, опа! Ето го самото възелче. Обтягаме си го по този начин, закачваме си кукичката, дърпаме си. Така, използвайки това уръчие, винаги имате еднакви клубчета, здраво и надежно направени, без да се опасявате, че самото възелче ще ви преплъзне. Айде, Фидермания! Топ!